Хей, хора тук. Едно бързо предупреждение преди да започнем. Това е скучно видео. Не, сериозно. Дълбая надолу. Но преди да погледнем какво има под краката ни, нека да се отклоним нагоре към космоса. Спутник 1 е първият изкуствен спътник, който някога успешно е излязъл в орбита и е изстрелян от Съветите през 1957 година. Едно от най-значимите постижения в ранната космическа надпревара. Космическата надпревара била за съперниците от Студената война – САЩ и Съветският съюз, участващи в доброто старо показване пред останалия свят. Класически случай на моята скала е по-голяма от вашата ракета. Но също така е разглеждана като жизнено важна за националната сигурност. Изстрелването на Спутник 1 кара големците във Вашингтон да започнат да се паникьосват, че са изостанали от Съветския съюз в технологичната мощ. Но всички знаем как тръгва историята от там нататък. Малко повече от 10 години по-късно, през 1969 година, Съединените щати излизат нагоре, когато екипажът на Apollo 11 прави пътуване от 240 000 мили до най-близкия ни съсед. И Нил Армстронг става първият човек стъпил на Луната. О да, и той провали безспорно най-известната реплика в цялата човешка история в процеса. Това е една стъпка за човека, Нил. По-добре, може би следващия път. Когато космическата надпревара привлича вниманието на света, около 600 милиона души гледат кацането на живо по телевизията. Но докато 20% от човечеството са насочили вниманието си към небесата, имало и друг вид надпревара, която се насочвала към точно обратното действие. Защото докато Съединените щати и СССР не са били заети да привързват гражданите си към ракети и да ги благославят, изпращайки ги в космоса, не са участвали в прокси войни или в тестване на все по-катастрофални ядрени оръжия, те били заети с опитите да открият кой може да направи най-дълбоката дупка. Сега това може да звучи по-скоро като поведение подходящо за деца на плажа, отколкото за две от най-големите суперсили в света, но мога да ви уверя, че е вярно. Крайната цел, освен още един кръг от метафорично мерене на пишки, била да станат първата нация в историята, пробила надолу през земния горен слой, кората и мантията под нея, за да стигнат до центъра на Земята. Тази подземна надпревара е много по-малко известна от астронавтите в космическата надпревара. Космонавтите и безкрайните пространства на космоса са много по-готини от много дълбоки дупки и купчини камъни, предполагам. А и Брус Уилис не би дошъл да направи сондажите отново секси до 1998 година, когато Армагедон е пуснат. Но в много отношения стремежът да се достигне мантията на Земята бил по-скоро пътуване в неизвестното, за разлика от това предприето от Нил и бандата на Apollo 11. Защото, вярвате или не, докато човечеството било заето с разместване на границите на космоса и разработване на все по-напреднали технологии, ние все още сме били изненадващо невежи за това, което се случва тук, на Земята, точно под краката ни. И всъщност това остава така почти 10 години след като Спутник 1 излиза в орбита. Теорията за тектониката на плочите, основополагаща за разбирането на вътрешността на нашата планета, най-накрая била формулирана и приета едва тогава. Тази обединяваща теория била абсолютно жизнено важна за нашето разбиране на геоложките процеси, които са оформили Земята. Без нея учените били разделени по отношение на това какво точно е причинило земетресенията и вулканите. И въпреки, че признават как бреговете на Южна Америка и Африка са били подозрително плътно прилепнали, никой не е съвсем сигурен какъв механизъм може да ги е разделил. И докато учените измисляли някои гениални начини да разберат по-добре устройството на Земята, въпреки че само някога са стъпвали по повърхността й, те са били напълно наясно, че без твърди доказателства техните теории са точно това – теории. САЩ и Съветският съюз предприемат два много различни подхода към предизвикателството да пробият надолу в мантията. Съветите откриват хубавия безплоден участък земя на полуостров Кола, за да започнат да копаят, докато американците решили да минат по хитър пряк път, като пробиват в морето, където земната кора е значително по-тънка, около 5 до 6 км в сравнение с 30 до 40 км под континентите. Стремежът на САЩ за достигане на мантията бил наречен проект Молхол, на името на хърватския сейзмолог Андрия Мохоровичич, който открил границата между земната кора и мантията през 1909 година, чрез умно наблюдение на сейзмичните вълни. Проектът стартира през 1916 година в Гваделупе, Мексико. Подобен проект е предприет от Съветите. Помнете, че това било само 3 години след като СССР натриват носа на своите вечни съперници с изстрелването на Спутник 1 и американците били нервни да не бъдат отново втори. Проекта Молхол бил воден от организация с любопитното име Разни общества,
Ексцентрична група доста брилянтни учени, известни с това, че награждават своите членове с истински препариран албатрос, като награда за значителни постижения. Техният девиз бил In legitimi non carborundum, подигравателен латински афоризъм, който грубо се превежда като "не позволявайте на копелетата да ви бутнат". Именно на тези нестандартни учени американците възложили задачата да се изправят срещу могъществото на СССР. Все едно да си представите сцена от Роки 4, но да замените Роки Балбоа с странен стар професор, носещ монокъл и препариран албатрос на рамото си. Спойлер алърт, професор Балбоа обаче няма да е толкова успешен в тази битка. Щеше да е по-добре, ако поне използваше албатроса си за защита, вместо да оставя лицето си беззащитно. Въпреки че американците умело заобикалят необходимостта от пробиване през първите 25 км земна кора, като започнали от океанското дъно, те наистина имали един проблем. Технологии за дълбоководни океански сондажи все още не са изобретени и не е изненадващо, че пробиването на дълбока дупка в океанското дъно, докато се клатушкате в постоянно движещ се кораб, не било точно разходка в парк. Но ако има нещо, в което странните академици са добри, то е преодоляването на сложни технически предизвикателства. Благодарение на изобретението им за динамично позициониране, компютърно контролирана система, която поддържа автоматично позицията на кораба, използвайки серия от взаимно свързани двигатели. Проектът стартирал ударно, воден от много талантливия Уилард Баском. Инженер, авантюрист, учен, писател, фотограф, художник, миньор, кинематограф и археолог. Фаза 1 на тестването довела до първия успешен несвързан дълбоководен сондаж в историята. Това било значително постижение, заслужаващо награда, като например препариран албатрос, макар и малък. Макар и най-дълбоката от 5 пробити дупки да достигала само 183 метра, истинският успех бил в доказването, че подобно начинание е възможно. И почти забравих да спомена. За да стане този проект още по-странен, легендарният, макар и малко по-непознат в научните среди, автор Джон Стайнбек също се оказал част от пътешествието. Очевидно той е решил да си вземе малко почивка между писането на Зимата на нашето недоволство и спечелването на Нобеловата награда за литература. Джон, който бил аматьор океанограф в свободното си време, се качил на борда, за да докладва за проекта като специален кореспондент за Life Magazine. И макар фаза 1 да постигнала ранен успех, нещата започнали бързо да се влошават. Кой би си помислил за проект Молхол, че пробиването до земната мантия ще се окаже скъпо начинание? Очевидно не и хората, които са го започнали. Финансирането било прекъснато малко след завършването на фаза 1, когато спонсорите чули истинската цена на фаза 2. И както може да се досетите, ентусиазмът им бързо се изпарил. Всичко това, разбира се, не минава без обичайната доза политически интриги и академични боричкания, типичните караници, които вървят ръка за ръка с всяко грандиозно начинание. В крайна сметка, фаза 2 така и не започнала. Или каквото и да било под нея. Да, проектът Молхол тръгнал по същия тъжен път като Лени от За мишките и хората. И за съжаление бил прекратен. Според популярния репортаж на Стайнбек, проектът набрал известност, но не съвсем по желания начин. В следващите месеци той се превърнал в национална шега. Списание Newsweek го нарекло експедиция без корпус. Доста добра игра на думи за един провален проект. Междувременно, руснаците си дали малко повече време да съберат мислите си. И въпреки слуховете в САЩ за някаква мистериозна картича дупка, техният сондажен проект започнал чак през 1970 година. Но чакането си заслужавало. Съветският сондаж бил широк едва 9 инча, но не позволявайте размерът да ви заблуди, защото тези момчета се гмурнали наистина дълбоко. Колко дълбоко, питаш? Добър въпрос. Кажи ми, ако трябва да назовеш най-дълбокото място на Земята, какво ще ми кажеш? Голяма е вероятността да отговориш с Марианската падина, най-дълбоката част на Тихия океан. Ако си истински умник, може дори да уточниш бездна Чалънджър, най-дълбоката точка в падината с впечатляващите 10 900 метра дълбочина. Но ще сгрешиш и в двата случая. Защото най-дълбокото известно място на Земята всъщност не е естествено образование, а дупка, изкопана от руснаците. Да, по време на студената война, в опит да надминат американците, те създали свръхдълбокия сондаж на Кола. Откъде идва името? Очевидно е резултат от безкрайното въображение на съветския елит, наречен така, защото е на полуостров Кола и защото е супер дълбок. Тази дупка се спуска до откровено нелепите 12,2 км. Да, правилно чухте. 12,2 км. Това е повече от всяка друга точка, която човечеството е достигало, независимо дали в океана или на сушата. За да направим слаб опит да поставим това число в перспектива, свръхдълбокият сондаж на Кола е по-дълбок от височината на връх Еверест. Той е по-дълбок дори от крейсерската височина на Боинг 747.
А ако някак си успеете да паднете в него, за което ще ви трябва супер тънка талия, ще прекарате цели 4 минути в свободно падане, преди да ударите дъното. Много, много силно. Ето нещо любопитно. В книгата си Съществуват ли цветовете, математикът Сейфан Котрео изчислява колко време би отнело да паднете целия път през Земята, ако имаше дълга вакуумна тръба. Заключението – 42 минути. Да, същото число, което е отговорът на въпроса за живота, Вселената и всичко останало. Но да се върнем на нашата свръхдълбока дупка. Въпреки впечатляващата дълбочина от 12,2 км, съветите не успели да стигнат дори близо до мантията, което всъщност била първоначалната им цел. Реално те изминали само около 30% от пътя. На определена дълбочина температурите започнали да скачат далеч по-рязко от предвиденото, достигайки около 180 градуса по Целзий на дъното. Това се оказало твърде много за тяхното оборудване, което просто не можело да се справи. В крайна сметка, те били принудени да прекратят проекта. Сондажите спрели през 1990 година, а мястото било напълно изоставено. Днес много от сградите, някога част от този амбициозен проект, стоят изоставени и рушащи се. Тихи свидетели на един от най-смелите и до някъде безумни опити на човечеството да достигне до сърцевината на Земята. Самият свръхдълбок сондаж на Кола все още си стои там, спокойно чакащ, покрит с доста масивен метален капак. Но под този капак се крие 12-километрова пропаст, право надолу, в дълбините. Мястото редовно привлича приключенски настроени туристи, които явно не се плашат от мисълта за бездънни ями. И може би съм само аз, който мисли така, но има нещо наистина зловещо в идеята да пробиеш толкова надълбоко. Може би за това с годините са се появили слухове, и то какви слухове? Че съветските учени били като безразсъдни джуджета от средната земя, които ровили твърде алчно и твърде дълбоко. Само че вместо да разбуят Балрок, тези учени, както твърдят историите, неочаквано пробили в колосална подземна пещера. Любопитни, като всички добри учени, те спуснали термоустойчив микрофон вътре, за да разберат какво става. Но когато извадили касетата на повърхността и я прослушали, вместо звуците на мантията, чули писъците на осъдените души. Да, легендата гласи, че съветите не просто пробили дупка. Те пробили през тавана на ада. Ако питате мен, сатаната вероятно е бил доста ядосан. В крайна сметка не е лесно да намериш добър покривен майстор на 12,2 км под повърхността. Добре, по всичко изглежда, че тази конспиративна теория очевидно е пълна измислица. Но това не попречило на няколко новинарски издания да я представят съвсем сериозно по онова време. През 1989 г. Trinity Broadcasting Network, най-голямата християнска телевизионна мрежа в света, пуснала материал, озаглавен "Учените откриват ада". За съжаление, или може би за щастие, това, което учените всъщност открили, било далеч по-малко драматично от огнения ад на подземния свят. Но откритията им все пак били значими от научна гледна точка. Те намерили течна вода на много по-голяма дълбочина, отколкото се смятало за възможно, както и микроскопични вкаменелости от планктон на цели 6,8 км под повърхността. Да, животът е успял да остави следи дори толкова надълбоко. Но разбира се, най-важното откритие било, че съветите можели да изкопаят по-дълбока дупка от американците и следователно най-вероятно са имали по-големи пениси. Така че докато САЩ може да са спечелили космическата надпревара, съветите стигнали най-далеч в надпреварата до центъра на Земята, въпреки че нито една от страните не успяла да пресече финалната линия. Благодаря за гледането.